Отиваме за един уикенд на една колибка в Швеция. Сме запазили от Airbnb и в момента оправяме багажа и взимаме и доста храна, напитки, тъй като мястото е малко изолирано, както с всяка една къща в Швеция. Или така, като намериш някаква вила. Принципно е в гората или до езеро и няма много близо магазини, затова опитваме се да вземем възможно най-много неща, за да не трябва да се излиза много често и затова ви взимам с мене, не знам точно колко ще снимам, но отиваме на вила с 7 приятеля. Като тук вече започваме да нареждаме всичките неща. Ще взимаме и лаптопите си, защото е дълъг уикенд. А храната просто искаме да вземем възможно повече неща от вкъщи, просто за да не трябва да купуваме. И тези неща вече ги имахме и изготвихме 2 обяда, а там ще готвим вечери. Така. И естествено забравих да снимам как пътувахме, просто защото имахме доста приключения с забравена раница в автобуса и трябваше да ходим с големи куфари, някакви камъни, така че просто прескачаме към вечерта. Всъщност нашата къща, като тръгнеш към езерото и времето е хубаво, но не се заблуждавайте, доста е студено. Затова съм и още с зимното яке. Градусите са около 13-14 и сега ще ходим някъде на разходка, но не знаем още къде, така че ще видим. Така, сега отиваме до супермаркета. На супермаркета дори не е много супермаркет, е по-скоро, да кажем, бакалия, защото е по средата на нищото. Всъщност, там където сме оседали е по средата на нищото. Трябваше да ходим през една горичка, за да стигнем до супермаркета, но няма значение. Тук сме. Реално не е толкова далеч, просто няма истински път до него. Да. И е изключително скъп. Просто цените са, да кажем, с 30% отгоре, което за шведските цени, да добавиш 30% е прекалено много. Но ние, както винаги, не сме подготвени и ще трябва да купуваме неща от този магазин. И също не сме подготвени за връщането. Но общо взето приключенията са на ниво. Няма проблем. Аз понеделник съм в 8 часа на работа. Как ще стигам до Йон Шопинг? Ще видим. Буквално има някакви много остарели къщи. Това дори не е град. Това е като махала, в която няма никакви магазини. Имаше църква, видях. Ето ги, нали, обикновените шведски къщички. И буквално къщи. Вижте, няма и ограда, защото Швеция не държат много на оградите, просто защото вярват на всички и то кой ще дойде до това място изобщо. Но пък иначе къщичките са симпатични според мен. А и в тази светлина със слънцето, макар че вижте облаците, доста е COVID и времето, всъщност много духа. Но такова е каквото е. Small Husqvarna robot. I should take a picture. Who remember this store? But do you want to go to? Okay, I forgot what I want. Тък му свършихме с пазаруването и всъщност там магазинерката беше от Румъния
И знаеше, нали, английски, си говорихме. И тя ни беше разказала живота си, как всъщност не целия си живот, но просто как е дошла в Швеция, защото тук е буквално няма нищо. Буквално са 30 къщи на кръст. И ни разказа само как шведите, когато не им говориш на шведски, те изобщо не те поглеждат, изобщо дори не искат да ти говорят, а камо ли да им заговориш на английски. И това е, нали, нейният опит, защото тя е дошла тук със семейството си и е дошла не за да учи, а просто да работи или нещо такова. И само тъкмо си тръгваме и дойде, нали, друг клиент. И тя ни го отговори, нали, само ни казваше чао на английски. И този човек, като я погледна, му буквално като някакво извънземно. И това само ни утвърди това, което тя каза, че просто шведите, ако не им говориш на шведски, няма да... просто са... Да, няма да ти отговорят, ако не им говориш на шведски, което да, това наистина го има. Да, и е доста така... Да, в кофти... I think from the moment I started traveling, I'm really lucky. The same for Spain. Ето я и нашата къща, в която всъщност сме отседнали. Доста е добре. Но реално вътре е доста, в смисъл, не изглежда толкова стара, но вътре като влезеш е буквално като някаква селска къща. Такава е миризмата. Не знам ако знаете каква е миризмата, но... Да, ако може да си го представите, на това мирише вътре, но е окей. One you choose the color and the next one needs to pick the card until he reaches the color. Oh, that's so cool. That's cool. Yeah. That's in which one really cool and really annoying if it's your turn to pick. But then I don't know if he's allowed to play or not. When you pick, Yeah, when let's you say pick, yes. Who starts? Pauline. Why? The youngest. I'm the older, I think. I'm the youngest. Sept, t'es 2004? 2003. Ah non, c'est Pauline. She's Ah non, c'est 2002. l'inverse. Then it's me. Plus âgé. Ouais, sûr. It's me. T'es né en quel mois? Okay, I started. Novembre. You start. Yeah. Thanks. I have to say, people, I'm really happy to be here with you. Yeah, me too. Good shit. Good stuff. Good people, good stuff. Добре, в момента се намирам в... Това дори не е град, по-скоро е село, казва се Бодафорс. И всъщност тук трябваше да стигнем по някакъв начин и това е реално дестинацията, от която трябва да си вземем автобус. При което обаче ние сме посредата на нищото и нямаше как да стигнем до този град изобщо, до това село. Само тук ви показвам. И какво стана всъщност? Буквално срещнахме някаква жена с количка. Я питахме, извиняйте, така и така, може ли да ни закарате в неделя, когато ви е удобно, до това село, просто защото ние няма как да си тръгнем иначе. И всъщност да, просто дойде жената, закара ни и не изискваше нищо от нас, не е искала да й платим. Ние, разбира се, бяхме подготвили, бяхме изели една кутия с бомбони, просто защото да й отблагодарим по някакъв начин. И просто е много хубаво така, как има хора, които ти помагат в такива моменти. И също тази жена беше холандка, която просто е решила да започне живота си в Швеция с семейството си. Тя имаше 5 деца. И просто това, че направи това за нас, беше толкова мил жест. Просто не знам. Трябва да има по-често такива хора. Така че много ви благодаря, Елис. В това село има магазин, затова отидох да взема някакви неща. И да, ще прибираме към Ньон Шопинг. И това е там спирката, където ще чакаме, но
доста е просторно, така бих казала. Къщите не са нищо особено, просто защото не е едно от кажем, скъпите райони, богаташките райони. Това ще ви покажа от тази страна. Да. И точно след 45 минути бяхме отново в Йон Шопинг и това е края на това видео. Надявам се да ви е било интересно и просто да си направите по-голяма представа от това как е в Швеция. Това беше всичко от мен и до скоро!